Как ще коментираш срещата? 4 на 3 загубихте. Много спорен матч. Да, много спорен матч беше. Наистина доста хубав матч се получи. Имаше борба за всяка една педия от терена. И според мен имаха повече късмет и победиха. Накрая противника имаше, всъщност вие имахте дуспа, противника имаше претенции за нея. Ми, да, спорна ситуация беше, но според мен имаше дуспа. Според тебе този турнир по мини футбол полезен е въобще за играта? Абсолютно, да. Да. Амбициите на вашия отбор? Винаги са били, колкото са може, на по-горе в класацията се класираме. Това е нашата цел. Сега дали ще е второ, трето, пето, няма никакво значение. Първо, много трудно, поради проста причина, че тук има много добри отбори, които играят и на професионално ниво. Но с двете ръце съм за този турнир, тъй като абсолютно всеки отбор в тая група е на много високо ниво, наистина на много високо ниво. И не само Бургас.